Здравейте, аз съм Юлия и искам да споделя уникално чувство с вас. Също така и да обобщим днескашния курс за тесто за меси с любов. Курса за меси с любов мина повече от успешно. Заредена съм с толкова много позитивна енергия. Участниците бяха уникални. Благодаря на всеки един от вас. Отзивите и съобщенията са ви невероятни. Толкова красиви думи и прекрасни снимки на вашите изделия. Всичко се получи страхотно и за мен това е огромна гордост. Продължаваме и с курсовете. До тогава ми напишете какво бихте искали да научите. Дали тематичен курс, например, за паста, сладкиши, торти или нещо друго, или пък комбиниран курс с цяло меню, предястие, салато, основно и десерт. Курса за торти, между другото, така или иначе ще се проведе, но искам да науча и други ваши интереси. Ако искате да си поръчате записа от днескашния курс за меси с любов, заедно с наръчника, просто ми пишете налично. Благодаря ви от сърце и до скоро!